Za koja ikona? Za tikerleka kako? Tikerleka? Spidaliti? Od internetu? Za kolevoto ne? A, tikerleka ma kako, kolevoto. Da? Jelo, Boljenik. Dobar večer. As Marko govore bulgarski. Super, ok. Vi ne govorite germanski? No, English and Bulgarian, or Spanish. Kako euro for today? Dve nošti? For two nights? Yeah. 50 euro. 50 euro. Per se euro? Yeah. I'm a little bit speak English, sorry. I'm a little bit speak English, but because I speak German. English or Bulgarian? Okay, Bulgarian, as Bulgaria, 6 години и Marko разбира bulgarski. Не, супер, значи говориш, значи говориш. Значи... Жото 307 се обаждам, бате. Да, от да. Там пише на интернето, бате, 450 цяло. На интернето пише 450. Това цялото кова ли? Да, това е колото е на части, бате. Китилизатор има ли, бате? Катализатор ли? Да, китилизатор. Ово! Бате, за Симисунга се сбаждам, штръклево сбаждам се. За Симисунга. В интернето си ставил едно Симисунг. Да, какъв? Не знам, нещо Алчо сказа, ядрен бил. Какъв? Ядрен. Да, да. Звъни. Ало, за пар смукачката сбаждам се, бате. От интернето. За коя? Та, с батерията ето, бежична. Не знам, бате, акумулатор пише там, ама това тежко, бате, акумулатор. Абе, не е с такъв акумулатор за кола, бате. Де да знам, бе, бате, аз просто индианец, бате. Акумулатор читам там, викам това много тежко, ама Калинка вика, моето жена Калинка вика, сбаждай се. Това няма жица. Аз викам, как така няма жица? Това вика, няма жица. Това жица има ли? Няма. Зарежда батерията. Едно, две, три. Штрак, първи дубъл. Здравейте, бандата, здравейте. Тук трябваше да има аплодисменти, обаче нещо бъркахме. Чакайте пак да почнем. Добре. Благодаря за аплодисментите, благодаря ви много. Много ви благодаря. Така, Язинка съм Майтап Майтапов. Повечето от вас може би има познават от един друг канал. Това е Минчо и Митко. И за това шоуто се каза Емен. Минчо, сте се спава, брачет. Така, какво ще правим сега? Няма да разказваме вицове, макар че комедийно шоу. Имам по-добро предложение. А то е да ги създаваме вицовите. Тоест, какво ще направим?
Вече съм набелязал една жертвичка. Айде да не я обиждаме. Съмнявам, че може да е жена. Макар че исках първия скетч да започне с мъж, не знам защо, но ме съмнява, че може да е жена. Каналът е 18+, поради простата причина, че някой може да е със слаби нерви, да почне да ругае и да псова, което ще прави сир, така или иначе. Но всичко го правим за майтап. Какъв ще е майтапа? Не е много просто. Помните ли едно време, през комунизма имаше едни с 500-тинки телефони, където се обаждахме? Само че сега ще правим комедийно шоу с нова технология, ще звъним. А на какво ще звъним? На каквото дойде. А кой ще бъда аз? Освен майтап майтапов. Еми, мисля да влизам в някоя друга роличка, да видим как се справям, да надобре се справям. Чакай пак аплодисменти. Благодарим. Благодарим. Трогнат съм, благодарим. Така. Мичо, не си казал, бе? А, добре е работата сега. И да видим какво се получи. Така че, утре ми паузичка, лекичка, така цъка, малко сте ми далече, наливам си малко биричка, да може така да ми се качва адреналина. И да започваме. Айде на здраве, е така. Тъй като ще влизам в роля, сега ще ставам индианец. Индианец си купува колело. Пазарувах за колело. Много ме е изнервено. Не знам защо така. В друга ми YouTube канал беше супер айляшката. Сега ме е малко нервничко, така че... Добре, индианец. Майко, все трябва да се прави на индианец. Леле, къде се натресах на тези пачи яйца? Както да е! Давай да го правим. Отиваме в Пловдив. Ще купуваме колело. Имам бегло представя, че беше 300 евро колелото. Така. Да видим сега какво се случи. Дано ми дигнат. Запаметил съм номера. Не е мой човек. Още от сега ви казвам. Да. Това жена ми е звънява. Викам, някой ми е звънял. Така. Момент сега. Къде беше това? А, колело Пловдив. Колево. Защо не го намерам? Майко, аз не съм го запаметил от другия телефон. Чакайте малко, пак ще го дадам пауза. Мали как се издъмваме на първото предаване? Добре, всичко е наред, звъним. Пускаме високо говорител. Дано се чува. Ало? За рекламата сбаждам се. За коя реклама? За тикерлека како? Тикерлека с педалите. От интернето. За колелото ли? Тикерлека ма како, колелото. Да, кажи, како? Ама како? Това тикерлек откъде ма како? Германия. Оригинал? Да. Аба какво? На това ти кърлеко отзад може ли за детето да слагам сипире, ма? Алчо има от Германия едно, едно ти кърлек с сипире. Какво да сложи отзад? Сипире е детето да сяда на детска градина да го вози. Ами не знам, то трябва да си сложиш. В смисъл, дали има багажните? А, бигажник. Има ли бигажник? Няма. А няма бигажник. Има, може да седни да се държи, но няма кошница. Не знам за какво питаш. Както го виждаш, така е. Нямам други работи. Аз го виждам, а како? То хубаво това колело, а како? Да, айде, лека бе. Калчука, здрав ли е? Много бързо ме прекъснаха, бе. Няма нищо, ще търсим друго колело. Трябва да си купа едно колело. И така, бандата, звънях 3-4 обяви за колелета, молелета. Опитах се пак на каката да звъна, не ще.
Сложно нещо било това. Аз мисля, че си дигат телефоните хората, но както де, надеждата умира. Последна часа в България в момента е 9 часа. Мисля, че е съвсем нормално време. До 10 часа може да са спокойно да звъниш. Но въпреки всичко за обява е малко глупаво да звъниш по това време. Сега вече на индианец няма да се правим. Ще го оставим индианеца на страна. Дай се направим сега на чужденец да търсим нощувка. Да видим каква нощувка ще ми дадат и за колко пари. Айде след малко дано се върна с яката нощувка. Звъни. Добър вечер. Аз Марко говоря. Аз Марко говоря български. Вие не говорите германски? Okay, колко евро for today, две нощи? For two nights? Yeah. 50 euro. Per se euro? Yeah. I'm little bit speak English, sorry. I'm little bit speak English, but because I speak German. English or Bulgarian? Okay, Bulgarian, as Bulgaria... 6 години и Марко разбира бургарски. Значи, двойна стая има два варианта, с спални или с две отделни легла. Бавно, моля. Добре, няма проблем. Значи, за две вечери 50 евро. 50 евро. Аз има две котки. Is проблем? Две котки? Да. Една малка, много малка беби и мама. Колко души сте? Колко човек? Аз съм само с моите приятели, малка и голяма котка. Разбирам, откъде си? Германия. Къде живееш в България? Сега преди 2 часа Централна гара Пловдив. Окей. Да, аз не живея в България, аз опознава България, защото аз бил тук с една жена в България. Да, разбирам. От кога трябва? Аз имам котка също, не знам дали чу моята котка. Да, това е добре, good. Имам куче и котка. А куче? Имаш късмет. И куче и котка имам. Супер. 50 евро. Само да питам, котката ти е? Да. Защо ги носиш на път с теб? В смисъл, имат ли туалетни и такива неща? Имам специално чанта. Чанта, окей. Въпросът е дали дърят, защото обзавеждането е хубаво там. Дали няма да удърят обзавеждането? Не, те е възпитана котка. Тя нормално. Не. Да. Не, те е много добро. Има ли room service? Това е хостел, тип къща за гостия. А хостел? Защото аз много обичам шопска салата и българска ракия. Наблизо, това е на главната улица, имат на центъра ресторанти много. Ресторант, окей. Това е на самата града. Това е на главната улица на града. Перфект. Окей, аз трябва... Може... Only cash? Cash или Revolut. Окей, перфект. Окей, аз само едно приятел да кажа, аз съм българин.
И аз тебе 10 минут, минец, позвани, окей? Okay? Обади ми се, за да ми кажеш, защото аз не съм там сега, трябва да отида. Ще ми отнема около 20 минути. Обади ми се, за да мога да настаня. Окей, окей, 50 евро. Обади ми се, когато... Да, точно. 50 евро и ресторант, шопска салата, българска ракия. Да, ресторанта, има ресторант, тя е близо, да. Шопска салата? Шопска салата. Шопска салата има сега. Шоп... Аз не предлагам шопска салата. Я, е, я, е, yes, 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 of course, of course. I know. Okay. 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 Thank you. Bye. See you later. Cheers. Ей, най-после да хванем някога. Ама не знам какво нещо блокирах, между другото, да ви кажа честно, но мисля, че добре се получи. Трябваше малко да го изнерва, ама просто не очаквах да ми дигне, бе. Така, да видим сега до тук какво направихме. И така, бандата, нов ден, нов късмет, преместих се долу. Малко светлината тук е по-добре. Така. Звънях на едно място, преди да почна видеото. Да продължа видеото. Тоест, не ми дигнаха. Сега ще звъним Peugeot 307 на части Раковски, Ракуски, Пловдивско. От Пловдив се местим лекичко така на Раковски. А ако има късмет да ни дигнат, ще чуем уникален диалект. Не знам как се задържи, как ще разбира какво ми говорят. Дано да е типичен раковски диалект. Ракуски, како ми се такузиш. Живи и здраве за всички от Раковски. Аре да видим сега за какво става въпрос. Удрям пауза и дано се върна с бисери от Ракуски. Така че пак ще ставам индианец, между другото, само да спомена. Аре дано дигни, защото най-добре така се купува. Звъни. Ало, добър ден. За Peugeot 307 се обаждам, бате. Да, от тря. А, там пише на интернето, бате, 450 цяло. На интернето пише 450. Това цялото кола ли? Не, това е колото е на части, бе. А, китилизатори има ли, бате? Катализатор ли? Да, китилизатор. Нямаме с китилиза. Обявата, че нямате неща не са пъчело. А, бате, аз малко мога да чета. Алчо комшията е чел, бате. Той ми даде твоето телефон да сбаждам се. Аз от Кюстендил сбаждам се. А, бате, а щачката на джама Бош прави ли? Щачката на джама Бош прави ли, бате? Бате, чистачката, прави ли Бош на джама, бате, отпред чистачката? Нещо прекъсна връзката, звъна пак. Ей, пак ударихме на камък майнички, нищо да ми дигат. Не знам дали се чува другия вика, той иска да изкара пари. 4-500 лева струва катализатора. Китилизатора. Добре, ай сега ще звъна за Samsung. Продължавам с индианица, сега ще звъним за Samsung в Урусе. Урусе искам да звъна, Урусе. Само дано ме дигнат, имам нещо на предвид. Значи е написан Samsung 80 лева. S4 мисля, че беше.
и пише ядрен. Да видим какво ще, как ще мога да го закача с това ядрен. Добре, ай дано, дано остане този път както трябва. Моля. Ало, бате, за Симисунга се сбаждам. Штръклево сбаждам се. За Симисунга. В интернету си ставил едно Симисунг. Да, какъв? Не знам, нещо Алчо сказа, ядрен бил. Какъв? Ядрен. Да, бе, да, ама кой му делаш? Не знам, бе, бате, трябва ми едно телефон, трябва ми, бате, ама да има, утуба да има. Добре, бе, колко пари този дец му делал? 80 лева, бате. Ти друго телефон имаш, бате? Ами, имам, да. Ама той е скъп. Колко пари, бате? 320 лева. И какво брай това телефон, 320 лева? Утуба има ли утуба? Има, да. Аз иски чек играй там, видео прай. Утуба. Да, да, всичко. А токи-тики? Да, всичко прави. Токи-тики? Токи-тики, има ли токи-тики? Еми, предполагам, че има, аз не съм инсталирал, ама... Това на чалаветата от Германия да звъна фацибука, има ли фацибука? Има, да. Има фацибук? Има, утубата има. Аз и кючек, дай играй малко и кючек. Аз за това искам едно телефон, бате, моето с бутон прави, бате. Има едно Nokia, няма Aziz, няма нищо, няма. Да, да, разбрах. От това да, има малко Aziz, Jumber, Mumber, да, прави малко. Да, прави, прави. А ти 320 лева. Добре да е малко комисионна, можеш ли да правиш, бате, малко така на мен комисионна да правиш? Еми, да че направя колко, 300 да стане. 300, какво му дал това, бате? Какво модел това, телефон? Какво модел прави? Samsung пак... Симисунг? Симисунг? Да, да. Симисунг, хубаво, бате. Алчо комшията има едно Симисунг, Aziz, като сложи на нова уредба, Aziz. О, мали ли, о, мали ли, о... Цялото мала отива при Алчо. Аз съм Штръклево, бате. Ти знаеш къде е Штръклево? Знам, да. А ти какво имаш? Мигизин ли имаш? Не, бе. Такова, купих си нов телефон и този го продавам. Добре. А онова, 80 лева продал си го? Да, вчера го изпратих. А то защо? Защо човека ядрен, да не било болно с главата? Моето калинка ходи в Руси в болницата, ядрен мигнит и резонанс. То... Не бе, то това са колко бедра има в процесора. Бедра? Да, колко процесора, колко ядра има, нещо по-голямо. Не знам, бе, моето калинка не е добре с главата, ходи 2-3 пъти в месецо на ядрен мигнит, резонанс и как му викат и там. Алчо вика, това болно като твоето калинка. Алчо прави майтап на мен и вика, това болно като твоето калинка, не дай да купуваш. Викам, защо болно? Вика, и то ходи на ядрен. Викам, как така на ядрен ходи? Той човек е служил тук 80 лева, толкова беше болно, щеше да иска 20 лева. И какво викай сега? Тото и друго значи, за телефоните, друго значи. Друго значи, аз викам това болно. Ама 80 лева, ако има утубата Aziz да играе кючек, болно ми болно кючек да има. Бате, повече комисиона не можеш да правиш. 20 лева. Да. 20 лева. Добре, да, бате. Аз като идвам до Русе, а то бензина много пари, бате. Защото
Аз кола нямам, бате, аз каруци имам, ама руси полицаите много проблем правят с това каруца, бате, и трябва Алчо, Алчо има едно форт, форт ескорт. Автобуса, бате, аз съм индианец, бате, това автобус, е, това автобус е индианец, ще сбъркам нещо, аз. А ти къде живееш у руси, бате? На центъра. А, центъра? Близо до пантеона. А, добре, бате. А, добре, аз от вас трябва да идвам да взимам това телефон, на? Си ми сумда. Да, ще се видим някъде. Ще се видим някъде това навън и такова, ще го пробваш, ако ти харесва, ще го вземеш. А то голямо прави това телефон, защото 300 лева искаш, то голямо, не? Еми да, да, голямо е нов модел, зато и толкова по-скъп. И от тубата 100% работи от тубата? Еми да, трябва да работи. Добре, бабате, аз така или иначе ще идвам до тама. Ще взимам Алчо, аз ще дойда с Алчо, ще му давам там 10 лева за бензина. А, бате, а ти имаш ли малко желязо? Старо желязо имаш ли? А, не, няма. А бакър? Не, не, нямам нищо. То тук в Русе къде да ги държа, че става. А, не знам, бате, може да имаш малко старо желязо, бакър, алминим. Алминим също взимам, бате. Всичко взимам, бате. Да, имаш ли? А ти кола имаш ли, бате? Дай да купувам това кола, бате, за джилязо. Каква кола е? Не, не, аз ще направя, тя не е още за джилязо. Аз викам, а лъж вериш да става, бате, да ти взимам колата, да ти взимам телефона, всичко да ти взимам. Не, колата, тя не са да. Акумулатор имаш ли акумулатор? Стар акумулатор също взимам. Не. Нямаш. А това е твоето номер? Къде сбаждам са това твоето номер? Това е твоето номер, къде сбаждам? Да, да, моя номер. Добре, аз трябва с Алчо говоря, да видим с неговото автомобил, да идваме до Руси. Добре. А днеска може ли да взимам това телефон Азис малко до вечера с Калинка Азис и Чалавитата да играем кичек? А кога може баба? Е, 4:30, то сега 10 часа бабата. Ето е, ако дойдеш тук към 4, ще може днеска, да. Добре, бате, аз ще се сбаждам. Да, ни продадеш и това телефон. Е, мисля, че толкова бързо не се проведе. Симисинк прави, на? Симисинк е с модела? Симисинк модела прави. Симисинк. Като другото. Да. Симисинк. Да. Е, същото да е. Симисинк. Там. Аз съм просто индианец, аз не мога да чета, бате. А, бате, айде поне 290 лева, бате. Айде поне на очи 10 лева да дам за бензина, бате. 290 лева, бате. Чова. 4 чала вече имам, бате. Хляб трябва вкъщи да взимам. 290, добре ли, бате? Е, хубава е, добре. Са. Добре, бате. Айде ще ти се сбаждам. Добре. Айде жив и здрав, бате. Господ здрави да ти дава, бате. Ти добър човек. Човек си добър си човек. Добре, мерси. Айде на тебе. Айде, благодаря, бате. Жив и здрав. Симисинк, имате ли момчета Симисинк? Е така, менчики, сега ще търсим. А, чайте малко да ме гласа. Бандата, компанията, и аз от старите видеа, менчики. Така, компанията. Пак сме в Пловдив, връщам се в Пловдив, сега търсим парцосмукачка.
Парсмокачка, търсим бе бате, така иначе съм влезнал в ролята на индианица. Парсмокачка, акумулаторна. Без жица. Да видим сега какво става. Ще звъним. Айде, ма ми дигна. Тая направо звъна. Звъни. Ало, за парсмокачката да. Сбаждам се, бате. От интернето. За коя? Та, с батерията, ето, бежична. Не знам, бате, акумулатор пише там, ама това тежко, бате, акумулатор. Абе, не е с такъв акумулатор за кола, бе. А, де да знам, бе, бате, аз просто индианец, бате. Акумулатор читам там, викам, това много тежко. Ама Калинка вика, моето жена Калинка вика, сбаждай се. Това няма жица. И аз викам, как така няма жица? Това вика, няма жица. Това жица има ли? Няма. Зарежда батерията и махаш зарядното и без жица. Чисти. А, като тиртифона. Като кое? Тиртифона, бате, тиртифона. Къде сбаждам се? Тиртифона, бате? Да. Е, колко пара прави това, бате? Ами не знам за коя, те са две. Е, нещо, Калин казва, 120 лева. 120 и 140 имам една нова. А, не, 140 много пара, бате. 120. А, бате? Да, да. А това, на това пирсмокачка мотора прави ли рън-рън? Да не е зарвалено? Ще се чуем друг път пак за мен, окей? Okay? А защо, бате, това присмукачка трябва на мене, бе, бате? Да, ама аз не съм... Какво? Няма я сега в момента. А, ми защо оставял си на интернета и аз обаждам се, бе, бате? Пари ми струва това, бе, бате. Айде, да. Айде се чуем, бате. Айде. Айде, живи и здрави, бате! Осветиха се. Добре, майна, това беше за всичко. Аз съм Майтап Майтапов. Мисля, че се получиха няколко комични ситуации. Ще се ошлайфам още малко. Така или иначе. Гръцки не можахме да купим дъмо, са ни види. Щяхме Софиянец да се правим, ще го оставим за друга вечер. Друга вечер на вас на здраве, приятно пиене на кафето, приятно пиене на ракията, сте живи и здрави. Все така прави и корави. И Азенка съм Майтап Майтапов, щях да кажа нещо друго, усетих се на време. Тизинка гледа до тук. Благодаря за вниманието. Айде, живи и здрави! Кой откъде е?